При мен е собственика на въпросната дискотека. Представям ви Коцето. Добър вечер, Коце, как си? Добър вечер, вате, добър вечер. Тук у мен, вате, тази телевизия, вате, ми стара като втори дом. Много ми е готино, нали? Тук, вате. Всеки път, невероятна публика, вате. Вате, Люче, вате. Нали? Страхотно настроение, вате, така. Много ми е готино тук, ама, вате, за да ми е баш комфортно и ши, да съм си така баш в свои води, ви трябва 100 кила, вате. Рапъра ли 100 кила? Не, вате, не рапъра. Трябва ми фънки, брато. Ага. Макар че това е два пъти по 100 кила, вате, ама нищо, брато. Е, голем, фънки е голем. Фънки, вате, е най-добрия мой приятел, къде гледа. Фънки! Обичате, брато. Аплодисменти за фънки! Кажи ми сега, Коце, как го пуснахте този студент да внесе пътен знак в дискотека? Вате, ние не сме го пускали да го внесе, вате, защото той директно си го беше взел от туалетната, разиши, вате, туалетната на дискотеката. Чакай вато. Сега, как така пътен знак от туалетната на дискотеката? Еми, е така, вате, Ивчо, значи знака е внимание магистрала, брато. Ага. Еми, той затова това не знаеше как знака се озовал, нали, в ръцете му, вате, защото явно не помни как е взел магистралката, разиши. Разбирам. Бе, какви неща правите вие в тия туалетни, бе? О, страшна работа е, вате, Ивчо, там в тия туалетни, вате. Она вечер, вате, веш какво стана, беше? Другото, вате, нямаше место в мъжката туалетна, вате, и влизам в женската туалетна. Виж, да, а там, вате, некои ми вика, не ме гледай докато пишкам, че се стеснявам. Да. После я провах, брато, лъже. Въобще не се беше стеснила, брато. Коце, сти са тия истории, кажи за пътните знаци. Имаш ли някакви други пътни знаци в дискотеката? И мило, вате, че слагаме, вате, така, различни знаци, в зависимост, нали, това, кой е в дискотеката, вате. Ето, например, давам ти веднага, като идват плеймейтки, брато, и се напият до откат, вате, и почнат да припават по пола на дискотеката, слагаме знак изкуствени неравности на пъти на иши. Така? Не. Имаме знак завоя наляво забранен, брато. Така? Ама след втората бутилка, брато, много от хората завиват наляво и така разбиват задната броня на някого. Така понякога и разиши. Случва се. Братлен, че ти хава. Как върви работата в дискотеката сега? И вот вижте как върви, така. Последък, брато, така преди празниците, нали? Малко ми падна клиентелата. Що? И шивате. Ами защото по едно време, така, бая празна беше дискотеката, нали? Mm-hmm. Аз се свикал, вате, да става партия, вате, купон, много да, хора, да, вате, така. Просто нямаше никой на дансинга, видиш. И затова, брато, слушай, сега какво измислих. Значи, направих, вате, му култова схема, брато. Значи, пускам всека вечер, вате, Марта Вачкова, Таня Дончева, Геро и Люси Ларионов, вате, без ход. Аха. И сега, вате, няма къде се завъртиш дискотеката, всичко гъздо-гъз, вате. Добре, виждаш ли се често с твои колеги? Как да не се виждам, вате, Ивчо, знаеш, ти се обикаляме вътре цяла България по участие. Е, например, ония ден се засякох, вате, с Емануела. И викам, еми, вате, какво ново при тебе, бе? Душица, златна мамина, какво ново? Тя вика, ами, Коце, вика, всичко ново, вате, всичко е ново. Значи, смяна на силикон, скуи, бразилско дупе, вате, нови фасети, врато. Добре, просто... сега ще задам един по-философски въпрос. Ти правиш ли си някаква равносметка в края на годината? Вате, каква равносметка да си правя, вате? Аз след 15-та уиски не мога да видим къде е тефтера, вате, ти равносметки иска да си прави, вате, не видиш, вате. Обаче, знам едно нещо, вате, Ивчо. Значи, хубаво е човек да намери половинката си в този живот, брато. Това е пуст живот, вате. Трябва да си намери половинката, брат. Значи, например, онава вечер в дискотеката, вате, дойде една двойка, на която много се кефа, вате. Дека от душа, от сърце се кефа, да видиш. Не знам как са се намерили, братле, защото тия са си лика-прилика, вате. Той е лайф коуч, вате, а тя тъпо овца, да видиш.